нашия семинар по проблемите на журналистическата етика, който ние заедно с Фондация Фридрих Еберт от доста време сме планирали провеждането и много се радвам, че вече настъпи деня, в който ще можем да поговорим и да реализираме тази наша идея. Както знаете, проблемите на журналистическата етика вълнуват не само журналистите, вълнуват и всички, заради които ние работим, зрители, читатели, слушатели, вълнуват всички в нашата страна и не само в нашата страна. Аз ще си позволя само да припомня една мисъл на големия колумбийски писател Габриел Гарсия Маркес. Дали може да се отдели етиката от професионализма, на което той отговаря: ами да, сигурно може, така както бръмченето на мухата може да се отдели от мухата. Тоест, професионализма и етиката са свързани и, разбира се, не е възможно да говорим за професионализъм, ако липсва етика в работата на журналиста. Аз бих добавила към това и чувството за отговорност, защото то е абсолютно необходимо в нашата професия. Позволявам си още в началото сърдечно да благодаря на Фондация Фридрих Еберт за това, че винаги са с нас, когато организираме дискусии по актуални проблеми на професията. Благодаря на ръководството на фондацията и на представителя госпожа Михайла Малер, с която правим вече няколко срещи. Благодаря ви, че сте тук. Благодаря на нашите лектори. Вие знаете, уважаеми колеги, ние сме ви изпратили поканата. Знаете, че предвиждаме участие на двама лектори. Доцент Бисера Занкова, която е известен медиен експерт в България и по света. Ние с нея също сме провеждали някои срещи. В програмата беше записано името на доцент Кирилов. Той е възпрепятстван, тъй като в момента е доброволец в Аспарухово, но една постъпка, заслужаваща поздравление от нас. Много съм щастлива, че прие поканата доцент Вяра Ангелова, която преподава журналистическа етика в Нов български университет и която ръководи катедрата по радиожурналистика на факултета по журналистика и масова комуникация на Софийския университет Свети Климент Охридски. Предвиждаме да ви запознаем. Заповядайте, господин Вълчев, добре дошли сте. Предвиждаме да ви запознаем и с някои добри практики в работата, както на нашите уважаеми колеги лектори, така и нашата комисия по етика също има какво да сподели. Знаете, че има комисия по журналистическа етика към Съюза на българските журналисти. Повече от 1994 година всъщност са нашите правила за журналистическа етика. Много се радвам, че тук при нас, сред нас са и представители на Фондация Национален съвет за журналистическа етика. Приветствам господин Мехти Меликов, нали сте вие, Димитрана Александрова, Кирил Вълчев, дано не пропускам някой, един от авторите на етичния кодекс Светко Терзиев. Много се радвам, че сте тук, господин Терзиев. Фондация Фридрих Еберт е представена и с господин Купчев, който е член на Съюза на българските журналисти. Тук е програмният директор на Българското национално радио, господин Иво Тодоров. Добре дошли сте при нас. Много се радвам, че сте тук. Благодаря ви за това, че Българско национално радио винаги е съпричастно с проявите с нашите инициативи. Благодаря на всички, които са тук. Много се радвам, че представители от СЕМ, господин Иво Атанасов също е тук. Така че, уважаеми колеги, вие също ще е възможно да се включите в дискусиите и да споделите това, което ни вълнува. Разрешете ми в началото да дам думата на доцент Бисера Занкова. Темата на нейното изказване е етика и професионалните стандарти в новата медийна среда. Заповядайте, доцент Занкова. Много благодаря за тази покана. Благодаря за възможността да говоря отново на тази среща. Много благодаря и за титулуването. От няколко години аз не преподавам в никъде. Занимавам се повече с консултантска работа. Специално аз съм експерт в областта на медийната политика.
Тези, които ме познават от по-дълго време, знаят, че участвам в създаването на европейските медийни норми, но благодаря за голямото внимание. В началото на моето изказване, което ще бъде да очертае проблемите на медийната етика и на професионалното медийно поведение в новата цифрова среда, аз искам да се върна назад във времето към нашите учители, към тези, които поставиха високо летвата на медийната етика в България. За съжаление, в тази страна ние не се славим с някаква много сигурна и стабилна памет. Бързо забравяме. Може би просто обстановката и цялата ситуация в България винаги е била изключително променлива, динамична. Може би това е някакво предимство на тази страна. Но аз искам да се върна към две имена, които поставиха жалоните на медийната етика в България на изключително високо равнище, тези, които свързаха медийните стандарти в България с BBC, тези, които участваха в европейски конференции по медийна политика и с своята работа бяха трансмисиите за утвърждаването на европейските медийни норми в България, особено след демократичните промени. И това са професор Александър Ангелов, който е бивш председател на Съюза на българските журналисти. Аз много се радвам, че седя редом до неговата дъщеря, един изключително талантлив учен, Вяра Ангелова, преподавател в факултета по журналистика и масова комуникация на Софийския университет. И другото име, което искам да спомена, това е професор Веселин Димитров. Всички си спомняте една книга, която беше издадена след дълги усилия. В началото аз също се опитвах да помогна. Не стана нищо, но при втори или трети опит вече книгата за етичните стандарти на BBC, за вътрешните правила, основни насоки на BBC. Тази книга стана реалност, стана факт. В последствие Вяра ще говори повече как тези стандарти станаха и част от практиката, която дълги години се опитваме да утвърждаваме, началото на етичните медийни комисии и етичния кодекс, началото търсим именно в практиката и в правилата на BBC. Аз искам да започна с някои общи мои мисли по отношение на медийната етика и професионалното медийно поведение в новата цифрова среда. След като всеки от нас може вече да бъде не само потребител, но и автор на съдържание, може да се каже, че медийната етика остава като че ли на заден план и по-напред излиза проблема за индивидуалната етика, за това какво може всеки от нас да направи, как го прави, как го поднася. Но в новата среда се създава и нова медийна екосистема, както вече я наричаме. Тя е много по-широка по обхват, не обхваща само традиционните медии, има нови медии, има такива субекти, участници, които са медийни платформи, които се стремят да станат медии. И в този конгломерат на различни участници етичното и професионално отговорно поведение на медиите е от изключителна важност. През 2011 година Съвета на Европа прие една революционна препоръка, която за съжаление все още нито е станала достатъчно популярна в европейските страни, нито някой е поел риска да я приложи на практика, въпреки че тя съдържа точно тези нови постановки, нови принципи, а именно за нови понятия за медиите. 6 критерия са формулирани в тази европейска препоръка, основани на защитата на правата на човека и върховенството на закона, основни ценности на Съвета на Европа, като един от критериите това е за това кой субект може да се нарече медия в новата цифрова среда, а именно това е дали възприема и прилага в своята работа професионални стандарти. Какво е значението на етичното и отговорно поведение? То е
разбира се, водещо първо за самите медии. Но сега, след като има различни участници, след като имаме взаимодействие между тях, именно това отговорно поведение, професионално, то влияе върху цялото социално поведение на медийната екосистема. Такова поведение поражда доверие у публиката и у потребителите, подкрепя обществената функция на медиите. Медиите продължават да са основен фактор в съвременната среда и тяхната обществена функция именно се основава върху ценностите, които те възприемат и прилагат в своята работа. Разбира се, всичко това, което аз ви казвам, отваряме на скоба, това е едно идеалистично отношение към новата медийна среда, към функционирането на медиите, но аз не виждам нищо лошо в това да се стремим към най-високите възможни стандарти, към най-високите професионални норми, защото именно това привлича и създава добро взаимодействие между медиите, между различните медийни участници, потребителите и публиката. Обществената функция на обществените медии трябва също да се посочи като особено важна в новата цифрова среда. Обществената функция вече се развива по нов начин, като използва технологичните възможности. И именно за утвърждаването на високите професионални етични стандарти, обществените медии също така трябва да влязат напълно в ролята си, да бъдат много по-активни и да създават, да генерират добри практики. Не на последно място, разбира се, това е може би един от водещите принципи в политиката на Съвета на Европа, именно политика насочена към насърчаване на новите медийни участници и тяхното развитие. Последователното прилагане на етичното и отговорно поведение в новата цифрова среда и специално в мрежата, то спомага и за повишаване на обществената ценност на интернет. В контекста на препоръката за ново понятие за медии и тя рамка, която се изгражда в момента, европейска рамка, искам да посоча една подробност, че традиционните медии са посочени като онова ядро, което трябва да създава добри практики и да помага на новите медийни участници, като това може да са различни медийни платформи, може да са различни вебсайтове, блогърите, тези, които сигнализират за различни нарушения, да създават също така свои етични правила за поведение. Искам да се спра и на различните средства за утвърждаване на етичните и професионални норми. В новата среда с използването на новите информационни технологии те могат да бъдат най-различни и има възможност за креативност и иновативност в тази насока. Забелязвам, че непрекъснато се говори за така наречените етични кодекси. Медиите трябва да прилагат последователно своите етични кодекси, да създадат такива, да ги усъвършенстват. Всъщност, различните кодекси могат да имат различна насоченост. Може да имаме кодекси за поведение, които въздействат върху поведенческите нагласи, може да има кодекси на добри практики. Мисля си, че това е особено ценно днес, когато тази казуистика, бих казала, може да бъде много полезна. Именно ударението да се поставя върху компилирането, върху обобщаването на добри практики и модели, които да служат в всекидневната дейност на медиите. Декларации за поети ангажименти, в които се обявяват поети цели и задължения от медиите. Също така биха могли да играят много важна роля. Обявяване на медийната политика. Това може да стане и като се използват възможностите на интернет. Изявления за действия, които ще предприеме медията през тази година, примерно, или в близките години, или за няколко години. Това е един план за действие, нещо, което публиката може да следи и може да има определена предвидимост в поведението на медиите. Професионалните кодекси аз ги отделям в някаква самостоятелна група, защото те поставят ударението
върху професионалната подготовка на журналистите и кариерното развитие на журналисти и всички медийни работници. Вътрешните правила, много често за вътрешните правила не се говори, това са вътрешни правила, които усъвършенстват организационно медията, но също така усъвършенстват и управлението на самата медия. Мисля си, че в съвременните условия журналистите не биха могли, те не само не трябва, но не биха могли просто да се занимават тясно само с създаването на съдържание. Всъщност съдбата на цялата медия, как тя стои на пазара, какъв е имиджът, какво е отношението на публиката към нея, управленските проблеми, всичко това трябва да бъде част от общата политика и да се отрази в вътрешните правила на медията. Какво точно преследва медията, каква иска тя да бъде, какво иска да направи какво иска тя да направи за публиката и за своите слушатели и зрители. Условията за ползване на услуги в интернет също така са едни средства за утвърждаване на етични и професионални норми. Примерно условия за достъп до уебсайт, до блог, за участие в форуми, за дискутиране на определени въпроси. Тук има различни подходи. Има блогове и уебсайтове, които напоследък не допускат коментари по публикуваните материали. Смятат, че това участие просто би подробило ценността на самия материал, който е публикуван и неговото социално значение. В това отношение Вяра ще говорим повече, предполагам, тъй като тя ще се занимае с някои конкретни примери. Нашумя прекалено много случая в Делфи. Това е естонски казус, за който има по който има решение на Европейския съд за правата на човека в Страсбург, но в момента се чака решението на голямата камера, което трябва да е окончателно, и всъщност решението по случая Делфи, в който Европейският съд реши, че за коментарите, които са публикувани на сайта на които са публикувани от портала, отговорност има за тяхното съдържание самия портал. Той беше много сериозно атакуван от редица медийни специалисти в Европа. Не се приема тази позиция на Европейския съд. Смятат, че това ограничава свободата на изразяване в новата цифрова среда. Понеже тук са колеги, които са членове на комисиите по журналистическа етика, бих искала да кажа няколко думи за тези системи за търсене на отговорност от медиите или различните механизми, които се прилагат по повод етичните правила и норми. Сега, първо бих искала да започна с законите. Обикновено се казва, пак според мен това е едно клише, нормите на саморегулиране имат основно значение. Да, така е. И последната европейска конференция на министрите в Белград, ноември 2013 година, подчерта, че в новата цифрова среда изключително значение, основно централно значение има саморегулирането на медиите. Тези механизми трябва да се усъвършенстват, но не трябва да забравяме, че в определени случаи ролята на закона също е много важна, въпреки че законът, който олицетворява регулирането в медиите, първо той има също така едно етично измерение и второто, което е, този закон винаги в областта на медиите трябва, тъй като става дума за свобода на изразяване, за свобода на словото, трябва да бъде формулиран много внимателно въз основа на член 10 от Европейската конвенция за правата на човека. Много ясно да бъде подчертано правото и съответно да бъдат ограничително изброени ограниченията на това право. Сега, след като казахме, че законите подчертава се и в Европейската директива, давам един пример за аудиовизуалните медийни услуги 2009-2010 година, водещата роля на законите, като директивата призовава страните да направят задълбочен анализ дали в определени области законът няма да е по-ефективен и дали да не се формулират определени закони, да се приемат определени закони, за разлика от саморегулирането и съвместното регулиране, което трябва да бъде подпомагащо.
Типичните механизми за прилагане на саморегулирането, това е чрез етичните комисии, чрез прес-съветите, омбудсмани, вътрешни органи за корекция и на материалите, също така за защита на публиката. Те са връзката между медията и публиката, вътрешни защитници на потребителите. Не знам доколко се прилагат в България. Има страни, в които широко се прилагат тези форми, смятат ги за по-гъвкави форми, по-гъвкави механизми за утвърждаване на етични и професионални норми. Още един начин, това е тъй наречения peer review или този неформален колегиален преглед на материалите, които се публикуват в медиите. Една нова форма, върху която беше извършено цялостно подробно изследване на европейско равнище, това е утвърждаването на онлайн практики за търсене на отговорност от страна на медиите с активно участие на публиката. Социологическата извадка, социологическите данни, които са публикувани в това изследване, говорят, че много рядко и в много ограничен обхват се прилагат тези практики или въобще има някакво предразположение към прилагането на тези практики в България. Тук в моето по-общо изказване аз искам да подчертая това, че примерно при сърегулирането, което символизира една връзка между законодателя и самото саморегулиране на медиите, то трябва да дава възможност държавата да се намесва тогава, когато не са постигнати целите, чрез другите форми на регулиране. Тоест, тази форма трябва да се използва също така много внимателно и в по-ограничен обхват и ясно определени условия. Каква е забележката ми към механизмите за саморегулиране? Първото, което е, че тези механизми, според мен, в новата медийна среда изоставят от динамиката на отношението между публика и средства за прилагане на саморегулирането. Заварените механизми, според мен, трябва да се модернизират, като трябва да се използват и формите на които предлагат новите информационни и комуникационни технологии. Например, ако имат уебсайт, този уебсайт трябва да е достъпен, той трябва да е много ясен за публиката, какво точно трябва да дава информация, какво могат да направят хората тогава, когато се чувстват засегнати от медиите. Как могат да подходят? Първо, тази информативна част е много важна, която мисля, че липсва. Второ, той трябва да се апдейтва постоянно, да се актуализира. Второто, което решенията трябва да се публикуват там, не да ги търсим дори за някакви изследователски цели по цялата мрежа, чрез различни търсачки по различен начин. Но тези решения трябва да се обявяват. Те не само трябва да се изпълняват, те трябва да са публични, трябва да се обявяват, всъщност такава и тяхната роля. Това, че комисията е взела някакво решение и са си го споделили там с медиите ми, извинявайте, това остава затворено вътре в самия сектор, в самата гилдия. Какво знаем ние, страничните участници в целият този процес? Това, което пак повтарям, трябва също така да бъде в полезрението на тези, които работят за усъвършенстването на механизмите. Това е и насърчаване на новите форми и търсенето на отговорност онлайн, създаването на форми, създаването на платформи, в които не просто една или две забележки на някакви анонимни участници там, нали, общо от публиката, които казват, еди коя си медия е купена от този, еди коя си медия изпълнява политическите поръчки на друг. Все пак, извинете, това са субективни мнения, това може да са слухове. Това трябва да е една много сериозна платформа, един много сериозен форум, в който да се обсъжда, да се дискутира нали, как стои медията. Какво представлява самата медия, да се проследява последователно нейната политика, нейното отношение, различните прояви, журналистите, които работят там. Въобще, медиите не могат да бъдат над всички правила. И мене ми се струва, че оставането на медиите затворени само в техните професионални правила, етични норми, също така не подпомага създаването на тази здравословна, както казваме, и стимулираща медийна среда.
Сега аз искам да кажа тук към края на моето изказване, не исках да ви кажа и две-три неща, но може би станах прекалено подробна, по-конкретни, но проблемът в прилагането на както на законодателството, така и в нормите на саморегулиране е всеобщ. Това не е проблем само на България. На европейско равнище сме обсъждали тези проблеми в контекста на създаването на различни европейски инструменти, с който да подпомогнем, да подобрим саморегулирането на медиите и специално да го поставим на една ясна основа на човешките права. Че всъщност правото на свобода на информация не е безгранично и правото на личен живот, правото на репутация, добро име, чест, достоинство, това също е важно право. Въпросът е обаче баланса, как той ще се постигне с различните инструменти. Искам да посоча, освен на тези двата европейски акта, които споменах, Европейската директива за аудиовизуални медийни услуги, където подробно се говори още през 2009-2010 година за саморегулирането, различните форми, тяхната взаимна обвързаност, също новото понятие за медиите, препоръката и групата на високо равнище, която беше създадена от Европейската комисия. Тази група на високо равнище, тя публикува доклад за свободата и плурализма на медиите и подчерта, че отговорната и честна журналистика стои в основата на развитието на европейските медии. Всъщност, нейните изводи са важни за по-нататъчните насоки в областта на политиката. Сега, по повод на по-конкретните въпроси, които засягат не само създаването на добро регулиране или саморегулиране на добри правила и норми, но и медийното образование. Аз мисля, че тук ролята на медийното образование, особено в новата медийна среда, е основна. Тук е ролята не само на факултетите по журналистика, които подготвят нови кадри, на медийните институти, тук е ролята и на професионалните организации, но тук е ролята също така и на обществените медии, пак че те трябва да бъдат въвлечени активно в този процес. По повод на медийното образование скоро завърши един проект, в който аз бях активен участник. Това е проект по програмата Леонардо да Винчи на Европейската комисия и той се занимаваше с новата медийна компетентност. Последният семинар се състоя в Братислава само преди месец и той беше посветен на новите средства за онлайн журналистика. Между всичките изводи, които се направиха, беше подчертано, че общо принципите, които важат не в онлайн среда, в реалната среда, те важат и в онлайн среда, но специално при сегашната конвергенция трябва да се прилага този тест, го предложиха колегите от Румъния, така наречения смел тест за проверка на информацията. Смел от латинските букви, S е за source или за източник на информация, M е за motivation, мотивацията, И е за evidence или доказателствата, за какво се използва именно тази информация, която се почерпва от мрежата. L е за логиката и второто L е за left out, това, което трябва да бъде изоставено при тази проверка, това, което трябва да остане, което е ценно да се приложи. Всъщност там стана дума за това, че много често използването на непроверена информация от мрежата може да изиграе лоша шега. За съжаление, аз лошата практика, която румънските колеги бяха подготвили на видеоматериал, не мога да ви покажа, но става дума, може би ще стане, да ви покажа, става дума наистина за информация от мрежата, която след това е била тиражирана в централни медии в България и до какви сметотворни резултати е довело това взаимодействие и това сътрудничество. И още една подробност. Само преди една седмица се състоя 7-та международна конференция на медиите от Централна и Източна Европа в Вроцлав.
която обсъждаше медийния преход и постиженията през тези години в различните държави от Централна и Източна Европа. Именно тези 25 години дали ни водят до медийна свобода и до една по-богата публична сфера в Централна и Източна Европа или напротив. Резултатите от тази конференция бяха противоречиви. Всъщност, когато говорим за медийна етика, когато говорим за професионални стандарти, ние винаги имаме предвид и тази публична сфера, тази активна публична сфера, за която всички мечтаем, може би да се състои, може би я има, но не в достатъчна степен, такава каквато бихме искали да я видим. С това съдържание, с което тя може да бъде полезна за цялото общество. Именно там беше обявено едно ново издание, в което аз участвам заедно с доцент Кирилов, тъй като това засяга пряко медийната етика. Изданието ще бъде факт през юли. Това са различни перспективи, различен поглед върху журналистиката в Централна и Източна Европа. Нашата статия е посветена колко етични са българските медии. Заглавието е на английски, го цитирам, тъй като изданието излиза на английски език. Watchdog or Underdog, How Ethical is Bulgarian Media. Това е нашата дилема, когато обсъждаме етичните норми в България, тяхното прилагане, отразяването на другите, отразяването и враждебната реч, когато обсъждаме разследващата журналистика и нормите, на които тя трябва да се подчинява. Така че аз оставам отворен този въпрос. Дали българските медии са четвърта власт, пазители на обществените ценности, или те са слуги, принизени до там да служат на определени частни интереси, политически или икономически. Благодаря ви за вниманието и разбира се в дискусията ще мога още да разговарям с вас по конкретни въпроси. Благодаря на доцент Занкова. Сега позволете ми да дам думата на доцент Вяра Ангелова, за да ни запознае с някои етични предизвикателства. Благодаря. Благодаря. Здравейте, колеги. Аз наистина ще се спра върху съвременните етични предизвикателства пред не само българската журналистика, както чувствах и от доцент Занкова, но някакси съм длъжна преди да стигна до тази тема, да кажа, че днешният ни разговор, нещата, които предстои да си кажем на този семинар, са като едно постоянно дежавю. Защото ние от 20 години, от първия кодекс на Съюза на журналистите, етичен кодекс за журналистите, си говорим едни и същи неща. Говорим за едни и същи дефицити, лоши практики и само сменяме имената на героите. Затова ще си позволя да ви обърна внимание на 3 такива теми, които стоят на дневен ред от 20 години насам и които от една или друга форма са дебатирани днес. Такава тема е на първо място, без да ги ранжирам по важност, защото точно под първата тема, която ще ви предложа, е очевидно пренебрегвана и така подценявана от медиите. Това е темата с правата на децата, които журналистите спазват според мен рядко, ограничено и избирателно. 2 примера ще ви дам. Единият пример е от миналата година, когато беше отвлечена дъщерята на Брендо, ако помните. Тогава снимката на отвлечената Лара беше разпространена в първите часове на отвличането й. След няколко часа телевизиите започнаха да показват тази снимка коригирана, за да не бъде разпозната. Но затова в деня на връщането й БНТ, обществената ни телевизия, в най-гледаната си емисия в 20 часа, ни показа на живо как наднича с камера в кухнята на майка й и с стоп кадър акцентира върху детето. Няма да коментирам случаите, просто само ще ви припомня. Още един случай искам да ви припомня, той е от 2010 година, когато в село Торос при семейен скандал е убито 8-годишно момиченце. BTV новините подробно разпита пред камерата 4-те брати и сестри на момичето за това какво се е случило и забележете как се чувства.
Умишлено избирам примери не от жълтите медии, а от две от най-големите телевизии, за да ви покажа, че има тематики, в които нарушаването на етичните правила важат за всички. Друга тема, за която непрекъснато си говорим, това е, разбира се, тема, която се отразява пряко върху журналистическата етика, а именно неясната собственост на медиите. Тук и господин Терзиев много често говори за това. За това как много от колегите са принудени да сменят моралните си и професионални позиции крачка и буквално ден за ден. И затова ще ви предложа малко провокативно да разглеждаме таблоидизацията на българската журналистика като рефлекс на самозащита на журналистите, които бягат от сериозните тематики, именно за да са в някакъв мир със себе си. И третата тема, без да ги изчерпвам, те са, разбира се, повече темите, които се въртят тези 20 години, но аз се спрях само на 3. Третата тема, която стои все още на дневен ред, е смесването на коментарите с новините. Хибридизацията на жанровете сама по себе си не е проблем, ако се практикува с правила. Припомням ви обаче случай от миналата година с колегите Еми Барух и Иван Ведров, когато от управата на Deutsche Welle заявиха, че са на лице, цитирам, различни схващания за журналистическите стандарти. И още малко от изявата на управата на Deutsche Welle. Те казват, цитирам, тон в някои от коментарите би звучал необичайно в германските медии, но като имаме предвид разгорещения медиен дебат в България, този тон е част от всекидневието там. Покрай този сюжет в България разсъждавахме повече около свободата на словото и дългата ръка на цензурата, която стигнала до Германия. Докато в Германия се занимаваха с етичните правила на професията, които в крайна сметка защитават журналиста, не го ограничават. Трябва, разбира се, и да признаем, че има напредък в спазването на някои етични параметри, които през 90-те години на всички тук присъстващи и въобще на цялата гилдия ни се струваше, че никой и никога в България няма да спазва. Такъв напредък имаме, например, в обвързването на криминалните сюжети с подчертаването на етническия произход и служенето с език на омразата. Това се случва все по-рядко, макар, разбира се, да имаме фрапантни случаи. Ще ви припомня един такъв. Този случай с Кивор Кеворкян, който през 2012 година публикува статия по заглавие Левски, Йото и циганите, българската рея ще мълчи и кротува. В тази своя статия Кеворкян разказва за едни момчета от ромски произход, които са с определенията животни, получовеци, буклуци и идиоти. Между другото, това е очевидно негова любима дума идиоти, така определи и стрелеца от Лясковец през 2014 година. Между другото, тогава, 2012, публично се възмути само един ромски пастор от Стара Загора, който се допита до главния прокурор дали не става дума за подсъдно деяние по смисъл на наказателния кодекс. В този смисъл може да разсъждаваме дали намаляването на подобни изказвания от журналисти не е в по-толкова причинно-следствена връзка с закона за закрила от дискриминация и наказателния кодекс, отколкото във връзка с етичните и професионални кодекси на журналистите. И сега вече отивам към новите етични теми, които променят журналистическата професия. Част от нещата вече бяха казани от доцент Занкова. Първото е изобилието от източници на информация, което изобилие на практика прави много трудна работата с достоверните източници. Такава работа е много важно изискване във всички професионални етични кодекси. Ще ви припомня два примера от тази година, един по-раншен. През февруари месец тази година изведнъж се появява темата, че Комисията по защита правата на жените в Брюксел предлага да се забранят детските приказки, защото в тях се съдържа социополови стереотипи и негативен образ на жените. Информацията намира много широк отглас в българските медии, не само в блоговете, но и в национални телевизии, радиостанции, вестници и така нататък. Всички, забележете, цитират доклад на комисията с заключенията в него. Разликата в текстовете е, че понякога тази комисия се среща и като комитет и тази комисия е пришивана тук към Европарламента, в други статии към Еврокомисията, а в трети направо към Евросъюза като цяло. Проблемът е, разбира се, че такава комисия не съществува. Има комисия за правата на жените и равенството на половете и че такова предложение за забрана на приказките не съществува също.
Втори пример е от месец май, този е по-пресен и сигурно го помните, когато вестник Капитал целенасочено извършва провокация, изпращайки фалшиво прес-съобщение от името на прес-центъра на България без цензура, което се твърди, че Николай Бареков от Музея на авиацията и космонавтиката, какъвто няма, е заявил, че Ванга му е казал как България ще има трети космонавт в космоса и Бареков ще работи за това. Информацията се разпространява бързо и то не само в медиите, приближени тогава или днес, вече не знам кога, до Певски, някой знае да каже, дори в други медии с претенции за сериозност, медия Пул и Фокус. И още един пример ще ви припомня от 2010 година, когато медиите се възпалиха от твърдението на гръцкия премиер, че ако гърците продължават същия дух, ще стигнат до далечето на българите. Тогава се наложи външният министър на България да се свържи със своя колега за извинение. След няколко дни се разбра, че такова изказване няма, а информацията кротко е публикувана в сатиричен сайт с мотото "Истината такава, каквато можеше да бъде". Оттам нататък обаче източника се губи и се препечатва във всички сериозни медии. Това прилича, например, който и доцент Занкова искаше да ни покаже от Румъния. Според мен тези три примера дават много добър материал за разговор. Първо върху това какво се случва с журналистическата солидарност. Как журналистиката се използва не в интерес на обществото, а като поле за битки в колегията. Ние се предизвикваме един друг, за да се изложим един друг и всичките сме на едно място. На това място можем да си говорим за това какво е доверието в източниците. Дали е достатъчно да стоим до Брюксел или прес-център, за да се сметне дадена информация за достоверна. И трето, можем да разсъждаваме върху феномена, че количественото натрупване на информация по дадена тема в интернет оказва натиск върху професионалните медии, като ги задължава да се занимават с нея. Втората нова тема, според мен, това е работата с гражданската журналистика. Новите технологии ясно, че превърнаха всеки в потенциален журналист. И самите медии започнаха да работят с свидетелствата на своята аудитория. В рубриките "Аз репортера", "My News", "Вашата новина" и така нататък. И тук обаче нещата също не са еднозначни. Припомням ви случай от 2011 година с арабската пролет, когато редица международни медии разпространиха любителски видеозаписи, част от които после се оказаха фалшиви. Опасността от сериозна заблуда на обществото чрез свидетелства на граждани, които не можем да проверим, е изключително болезнена тема за журналистическата етика, защото се осъзнава, че журналистиката е тази, която носи отговорност за излъчването дори на материали заснети от други. Това, което говори доцент Занкова като платформа на изказване. Следващата нова етична проблематика е свързана с работата с социалните мрежи. И то в два аспекта. Личните профили на журналистите и личните профили на хората. Етичната отговорност на журналиста се разширява чрез Фейсбук и за него то вече не е просто лично пространство. И това, което казва доцент Занкова, трябва да предефинираме какво е личен живот, какво е лично пространство. Там един пример от вчера, когато нашия колега Владимир Танев използва своя Фейсбук профил, за да обясни, че е напуснал TV7 заради цензура, а Карбовски му изпратил съобщение, че е нещастен. Разбира се, не само този случай, но редица други показват, че профилите на журналистите във Фейсбук служат по-скоро за изказване и мнения по професионални теми, отколкото са лично пространство. И ако това е така, то тогава може би тези профили трябва също да бъдат подчинени и обхванати от някаква журналистическа етика. И пример, разбира се, за употребата на профилите на обикновените хора, не журналисти. Той е от началото на годината, когато снимката на един млад мъж, бе разпространена от медиите с твърдението, че именно той е убиецът на Хюля Маджар от село Белоградец. Оказа се, че журналистите са взели снимката му от профила на Хюля във Фейсбук, а момчето няма нищо общо с случая. Отваря се темата докъде се простират правата на медиите във Фейсбук, как трябва да работят с информация, която потребителите сами са изложили на показ, дали използването на такава информация освобождава медиите от отговорност или не. И последната тема, която ви предлагам като съвременен проблем на журналистическата етика, това са форумите.
най-хубавата страна на интернет, свободата на словото вътре и така нататък. Печели, разбира се, обществената дискусия, разширяваме публичността. В същото време обаче безотговорната свобода на потребителя в форумите започва да става голям проблем за журналистическата етика на професионалните медии. В няколко аспекта. Първо, променя се значението на ролята на експерта. По идея, медиите канят специалисти и общественици, които да коментират определени процеси като експерти. Във форумите под тези статии обаче често ставаме свидетели на изместването на дискусиите чрез аргумента ad hominem, т.е. към личността, а не срещу личността, не срещу тезата. Ви давам пример от сега, съжалявам, примерът много е хубав. Във форума на Вестник Сега. Той е тапир кой си, като какъв се изказва по темата. Пише на форумите, оспорвайки един път експертността на човека, втори път решението на журналиста, защо точно този експерт се покани. И така разрушава се идеята за експертността и тъй като твърдо мое убеждение, че вече трябва да разглеждаме медийното влияние като следствие от неделимостта на медийното съдържание от потребителските коментари, се внушава, че всеки е експерт до доказване на противното. Така същинските специалисти се оттеглят от публичността заради липсата на дискусия по същество. Качествените журналисти също намаляват, защото нагаждат своите текстове към мнението на форумите. И при това нежеланието да общуваш с лошия тон на форума се привижда като публична слабост, а не превъзходство. Към това искам да добавя и факта, че потребителските коментари се залепят в буквалния смисъл на думата за медийния персонаж за вечни времена. Европейският съд излезе на 13 май тази година с решение в полза на така нареченото право да бъдеш забравен. Право, което се дебатира отдавна, доцент Църкова, специалист от мен. Нещо, обаче това право да бъдеш забравен е невъзможно благодарение на Google, който знае всичко. И това все повече се осъзнава като проблем на публичността. Тук струва си да си припомни охотно тиражираните видеа с ареста на бившия министър на отбраната Николай Цонев, оправдан от българския съд по всички обвинения, но въпреки това видеото за неговия арест продължава да стоят и по медийните страници до ден днешен. Втори резултат от свободата, свръхсвободата и свободията на форумите, това са троловете, естествено. Пазаруването на потребителска активност и мнение вече е официално известен пиар похват в политическата и икономическата комуникация, извинявайте. Тяхното разпознаване на тези платени пропагандисти, признати за най-неприятните беди на медиите, тяхното разпознаване става все по-трудно, филтрирането на мненията им невъзможно, а ефектът по замърсяване на обществената дискусия сравним с замърсяването на въздуха. Припомням ви скандал с платените тролове от последните предсрочни парламентарни избори и разбиването на почтата на Илияна Йотова. Медиите признават безсилието си да се справят с проблема, без да нарушат правата на потребителите. Това, за което става дума и при доцент Заркова, че трябва да се етичният казус е винаги с повече от един правилни отговори. Че за да решиш едно, трябва да ограничиш по някакъв начин друго право. Третият ефект от тази свобода във форумите е разпространението на лъжлива информация, ксенофобия, расизъм и човеконенавист. Публикуването на такава обидна или лъжлива информация за личност е предмет и на юридически и на саморегулативни спорове. Разбира се, че медиите от една страна се застраховат, като поставят условия за включването и правата за ползване на форума и се самоосвобождават по този начин от отговорност, но както ви разказа и доцент Заркова, аз също трябва да ви дам този пример с делото Делфи срещу Естония, където съда излезе с решение, че медията всъщност носи отговорност за коментарите на своите читатели. И така се, освен юридически проблем, за медиите съществува и проблема за имидж. Когато се касае за сериозни медии, те имат интерес форумите им да отговарят поне отчасти на целевата аудитория. С други думи, те трябва да предприемат саморегулативни механизми за ограничаването
на нежелано потребителско съдържание. Дали ще постъпят, както ви каза доцент Занкова, с тоталната забрана на форумите, или ще използват някои от, тук съм си извадила 9 начина за ограничаване на форумната свобода, е въпрос на избор. Но въпросът е, че самите медии разбират, че ако искат да спасят професията, трябва да ограничат по някакъв начин непрофесионалните си читатели. В този смисъл аз тук се присъединявам към това, което каза и доцент Занкова, че трябва да се преосмислят нещата във връзка с новите технологии. Аз съм си го написала като разширяване на диапазона в професионални правила. Журналистите днес, според мен, са натоварени с свръхзадачата да отговарят не само за своята дейност, но и за дейността на своята аудитория, която, между другото, все по-натрапчиво медиите не наричат аудитория, а наричат клиенти. Но това е друга тема. В известен смисъл именно журналистиката трябва да пази хората от самите тях, особено когато хората не си знаят правата. И в същото време много трябва да върнем разговора в полето на професията и да се занимаем с нейните проблеми, а не с проблемите на собствениците на медиите. Защото според мен само правилата могат да дадат спокойствие на журналистите в тяхната работа, в общия ми дом, наречен журналистика. Защо дом? Защото произхода на думата етос идва именно от общото жилище, от споделеното съвместно пространство, което се подчинява на общи норми. Благодаря. Много благодаря. Доцент Ангелова, вашето изказване, както и изказването на доцент Занкова, е една много добра основа за интересна дискусия и сигурна съм, че ще има такава, но преди да пристъпим към добрите практики, позволете ми да дам думата на госпожа Михаела Малер. Ние всъщност сме заедно съорганизатори на днешната среща. Заповядайте, Михаела, още един път ви благодаря, че сте с нас. И накрая има още една приятна част, заслуга също на фундацията и на Михаела. Заповядайте. Благодаря, Снежана. Искам да благодаря на лекторите в първа линия и благодаря и на вас всички,